Парите са планирани в дейност други дейности по жилищното строителство, благоустройството и регионалното развитие. Те ще бъдат използвани от кметствата за подмяна на дограма, ремонт на улици, тротуари, изграждане и възстановяване на детски площадки, изграждане, ремонт и поддържане на уличната мрежа, озеленяване. Най-много обаче са дейностите свързани с ремонт и възстановяване на позабравени спортни площадки, съоръжения и сгради за масов спорт. Кметът на Ново село Мариела Йорданова защити възобновяването на спортния комплекс в населеното място, като припомни, че той е изграден през 1961 година, като тогава е имало и отбор по тенис на корт. В момента има действащо училище и много млади хора проявяват интерес към този спорт. Така нареченото малко училище в Сандрово пък сега ползват младежите и учениците. Там има фитнес зала, зала по борба, тенис на маса и шахмат. Състоянието на сградата обаче е лошо. Хората имат идея да уредят и музей на спорта в селото, щом приключи ремонтът. Изграждане на комбинирана спортна площадка за фитнес и игрище за тенис на корт в незаета площ в двор на училището се предвижда в Николово.